Сега даваш ли си между другото да пишеш такива рими? Знаеш ли аз? Знаеш ли, че сега избягвам да пиша рими? Аз въобще избягвам римите като рими. Аз искам, мали, това исках много напред да ти го кажа. А. Обаче ще ти го кажа сега, защото просто не издържам, бе, човек. Давал съм го за пример. Това е най-великия текст на българска песен, някога правен. Оле, това много... Сега, някой ще каже... Това е много старо. Сега, някой ще каже, без да съм обяснил, някой ще каже, кой бе? Точно студио Хъли е най-велика. С два пистолета в всяка ръка, нали, което не знам каква логика си намерил. Аз после ще разказвам. Никаква логика не съм. Знаеш каква е логиката? Ти, Слави Трифонов, познаваш ли го? Да. Знаеш ли как като тръгне да върши нещо и иска да стане бързо готово и веднага? Това е за вчера. Текстът готов ли е? Готов е, чакай, имам нещо да допълня. Няма, дай тук. Ма имах да доправя една дума. Е, записахме го вече. Е, как го записахме? И той го е записал. Как го записахте? А два пистолета във всяка ръка. Аре. Аре. И аз после 20 години, 25 обяснявам защо човек е с два пистолета във всяка ръка. Това е абсурд. Ами защото нямах време да го поправя. Това е тъпата истина. И виж какво оксиморон. Хем казваме, че тук има такава готина грешка. Хем аз казвам, че това в същото време за мен е най-великият текст, някога писан за песен. Защото, и го давам за пример, на всеки мой колега рапър, който сме си говорили за текстове, те масово отбягват да го правим, нали? В смисъл, ти слушаш рап. Слушам рап. Знаеш текстовете. Много слушам рап, да. И нашите, и техните. Дори в един момент слушах рап умишлено и то слушах такива рапъри, нали, на чийто фон дръжето е... А, опитвал си да затъпееш? Не, опитвах се да разбера по какъв начин разсъждава човек, когато се опитва да нареди някаква ритмика. Разбираш ли, исках да разбера, има ли логика в ритмиката в правенето на този вид музика. Е, има си мера. Да, има. Но това трябваше да послушам и по-добри, за да разбера, че всъщност има логика. Но то, нали, хубавото се обяснява и се намира в сравнение с лошото. Да. Винаги, когато съм си говорил с тях за текстове, са ми давали за пример други рапъри за текстове и наричали вашето изкуство чалга, винаги съм давал за пример тази песен, никога не са се замислили. Ще я пусна и да я чуят и момчетата. Дали забелязват нещо, което на ми прави огромно впечатление? Хуйза. Ние сме лоши и в страшния филм. Дай Боже вас и съдбата. Мъжки момчета сме, знаем сами. Ми. Лоши ще бъдем до края. Крайна. Черните ни дрехи крият от вас. Аз. Колко са бели душите ни. Това ли е първият куплет? Да. Няма рима в цялата Няма песен. Няма рима. Това е само говорене, брат. Ритмика. И всички го знаят на Изус. Причината хората да запомнят текстове е защото нещата са в рими. Причината ние рапърите да правим текстове, които те запомнят, е защото са в рими. Има всички песни са в рими. Ще стигна до там. Това нещо няма рима. Представи си как някой застава и просто говори. И ти го научаваш като стихотворение. Така я знаят тази песен почти всички в тази държава. Сигурен съм, че на никой не му направи впечатление, че това е просто едно есе върху музика. Защото тук става въпрос за next level лирика и текстописане. Тук говорим за вътрешна ритмика в думите. Това се нещо радвам, го няма в нито една песен. Някой някога го видя това нещо въобще. Това не слух в нито една друга българска песен. Ами, това го няма. Ли, има, един респект момент... човек за това, уважение до тавана. Респект. Уважение, да, но виж, има това, ако изпадаме от там, това е такава математика, разбира се, не може без емоция, но ти ако видиш, няма рима, но има, да речем, еднакви ударени гласни, именно, които носят вътре, плюс това има едно редуване на гласни, които ти... Знаеш каква е моята цел, аз като пиша? Да, имам две цели. И те не са такива, аз не си ги поставям като дай да видя как ще ги изпълня, просто отвътре така ми идва. Нещата трябва да звучат, ако има метафори, те да са толкова красиви, че никой друг не се е сетил за тях, ако не, нещата трябва да се кажат абсолютно просто така, както би ги казал, когато се говори с нормални да, хора. Да. Нещата трябва да са просто ясни, а другото е, че думите трябва да следват не някаква измислена линия, нали, както ако си поет, няма да кажеш слънцето изгря, а ще кажеш примерно, изгря го, ето, слънцето то. Да, няма никакъв смисъл. Правят го. Колкото
моето такова кредо на човек, който пише текстове за песни, защото да пишеш текст за песен е, според мен, абсолютно различно от това просто да пишеш нещо, което се стои на хартия и се чете. Но... Та, моето кредо е, нещата трябва да са прости и естествени. И тогава стават такива, че хората ги запомнят, защото все едно някой ти го е казал. Ти не се насилваш като в училище да запомниш някакъв странен ред на думите, някой да е търсил нещо с звуците да си играе и така нататък. И самата рима помага много и за запомнянето. Самия край помага. Да, имаме неща и с римене. Това е неизбежно. Особено да, затова... в началото певците много се плашаха, че няма рими. Човек, това е виш пилотаж, бе. Ми, това е просто добро познание на езика. В какъвто и стил да пишеш, за когото и да пишеш, каквото и да е поискал от теб, ти трябва да си познаваш основния инструмент на работата. Когато пишеш твой инструмент, е, нали, ако си зидаро мазач, там ще са ти мистрията и кофата са върта и всичко това. Ако си шофьор, трябва да си знаеш двигателя на колата. Тук трябва да познаваш езика. Трябва да знаеш какво можеш да направиш с него, докъде звучи естествено, къде почва да звучи вече измислено така, че хората да не искат да го слушат. Как кажи за тази песен, искам да те питам, от толкова много години аз се я слушам. Като си го написал това нещо, чувствали ли сте се целият екип в такава ситуация, че в момента сякаш всички... Така. Всички вие, са против тебе. Всички са против тебе, но казваш и ще видите през раните ни колко... са бели душите. Ами знаеш ли, това изчезва с времето, обаче в началото може би и ти си го усещал по някакъв начин. Когато за първ път почваш да се покажеш пред хората, не ти лично да си показваш там творчеството, нещата, които правиш, когато за първ път срещнеш неразбиране, ти имаш два пътя. Или да си кажеш, мамка, никой не ме разбира, аз се отказвам и така нататък. Или да тръгнеш на пук, нали? Обаче има едно такова посредата, да ти кажеш, добре, не ми пука вие как реагирате, обаче аз искам да знаете, че не сме пък чак такива някакви гадове зли, каквито вие искате да ни виждате. Е, това е много интересно. Но, брат. Ако го кажа в прав текст, ще излезе, едно се оправдаваш. Ама не може. И затова трябва да се направи баланс. Еми, то какъв баланс? Ти кажеш, добре, айде, лош сме, гледаме както ми искаш, обаче, нали, в някакъв момент ще видиш, че отвън към 8 един, отвътре съм друг. То кой не е така? Всеки е така. Еми? И точно това исках да кажа. Тук идва припознаването. Тук идва припознаването на слушателя, на зрителя, даже на това нещо. Ти казах, трябва да се пише така, че хората да се виждат в тия песни. Да. Даже знаеш колко сме си говорили и за по-последните неща. Неща, които да речем хората от чисто музикантска гледна точка не очакват да станат хитове, а пък те вземат, че стават. Защо? Защото аз много пъти съм го казал това нещо. Представи си, че един човек иска да каже на друг човек нещо, ама да речем или не намира думите, или не разсъждава по това. Изведнъж чува една песен, която казва всичко, което той по простичкия начин би си казал. Да. И тогава най-лесното е просто да се обади някой да каже, гледай сега какво ще пусна. Да, или чуй това нещо. Да. И това е. И тогава ти си доволен. Дет се вика, бил се преводач между двама души, дет не са си намерили думите. И, това е едно от основните неща, които превръща песните в хитове. Когато кажеш нещо, което те не могат да намерят думите. И хората трябва да го разберат. Или другия вид хитове са, или нищо да не разберат, ама не всеки мога да направи Gangnam Style, нали? Ето това исках да кажа. Не знам корейски просто, разбираш ли?